Мама Мия и думите, с които неволно или волно обиждаме децата си и ги нараняваме. Момента, в който всеки от нас отпуска душата си по не толкова добър начин. Не може да не ви се е случвало. Поглеждате, някой прави нещо и каже: абе, маме, ти цъкъла си ли си? Може ли си толкова глупав? Точно това глупав никой от нас не знае къде влиза. Абсолютно никой от нас. Психолозите са на мнение, че всяка дума, казана от родителя, отива на конкретно и точно място и гради една личност, която ние може би не искаме да изграждаме. Всеки път, когато казваме: лош си, непослушен си, не бъди такъв, не приличай на баща, приличаш на майка си. Същия лош като майка си, тя беше такава като малка. Всичко това, независимо от кой идва, от баба, от мама, от татко, вреди. Вреди по начин, който не винаги можем да контролираме. Защото във времето това дете израства несигурно. Това дете израства мислещо за себе си, че е грозно, че е дебело, че не се справя. Колко пъти ви се е налагало да приберете от градината или от училище плачещо дете, което казва: мамо, днес госпожата ми каза, че не мога да рисувам. Имам приятелка, на която детето и спря да рисува. Въобще да ползва химикали, моливи, бои, каквото и да било. Казва: не мога да рисувам. Аз не съм добър в това. Когато говоря с родители, дори когато става дума за малки бебета, винаги им казвам, че е редно, ако искат бебето да направи нещо, да го изправят срещу лицето си, да го погледнат долу-горе от 20 см и да му кажат, примерно ако ги хапе докато го кърмят, и да му кажат: така ме боли. Изглежда смешно отстрани, но бебетата разбират. Бебетата разбират всичко с определен тон и с определена интонация. Ако тренираме с децата си още от най-ранна възраст да използваме милите думи и позитивната комуникация, ние никога няма да казваме: не пипай контакта. Ние ще кажем: ела тук, да ти дам примерно ето тази играчка или тази лъжица или каквото и да било друго, само и само за да отклоним вниманието. Същото е и с обидите. Ако искаме да кажем на детето: не се справяш, по-добрият вариант е да използваме: ела тук, дали не може да опитаме да направим това ето по този начин? Или: искаш ли да ти помогна, за да стане по-бързо? В момента, в който използвате вашите знания и вашите умения да градите заедно с детето, нещата ще станат много по-лесни. Ако си мислите, че аз съм идеална в това отношение, жестоко се лъжете. Минимум веднъж месечно, защото аз съм приела техника да не крещя вкъщи, ми се случва да кажа: абе, маме, бе, кой те роди такъв? Кой те роди такъв? Най-вече към ситния, защото кака му, не я толкова обиждам. Но всъщност лъжа. На нея казвам: същата си като баща си. Което не е хубаво. Тоест, всеки един от нас в гнева си казва неща. И тези неща, пак казвам, остават. Въпросът е, ако през останалото време сме достатъчно градивни и се караме рядко, т.е. не повишаваме тон повече от веднъж дваш месечно, всичко се структурира по един правилен начин. Защото в крайна сметка никой не е съвършен. Ние много искаме да бъдем. Обаче не ни се получава. Не ни се получава, защото пазим нашите спомени от нашето детство. Момента, в който нас са ни наричали по даден начин. И колкото и да не искаме, ние проектираме отношението на нашите родители към нас. Затова е редно да се замислите. Много. Ако нещо не ви е харесвало, когато сте били малки, вие много добре го помните това нещо. Ама много добре. Аз знам какво не харесвах. Не харесвах баба да казва: като татко си си. И ползвам същата фраза, разбирате ли? Същата. То просто толкова ти се набива в главата, толкова е зловещо, че ти неминуемо го имаш в себе си. Абсолютно. Съвсем скоро една приятелка каза: поглеждайки в огледалото, виждам майка си. Аз нямам нужда да гледам в огледалото, аз я чувам. В главата си я чувам. Всеки ден, когато някой нещо направи, аз чувам майка ми в главата. Добре де, може ли така?
Опитайте се да не натоварвате със своите негативи детето. Не, гледайте да използвате фрази, които градят, а не които разграждат. Тези, които казват: страхотен си, справяш се чудесно, ти си най-добрия, искаш ли да поработим заедно, искаш ли да го направим това, искаш ли да отидем еди къде си, нека поработим над това, да помислим над това заедно. Това гради личността. Махни се, пречиш ми. Ако обичаш, не ме притеснявай сега. Нямам време за теб. Всичко това слага в детето онази кутия, която тежи на сърцето. Има една много емблематична история и с това приключвам, наистина. И тя е за едно момченце, има я и с интернет пространството, на което сестричката му е болна, мисля, че беше от левкемия, така или иначе нещо много неприятно. И от него се иска да стане донор. Майка му казва, че ще вземат от неговата кръв, за да спасят сестричката му. Той казва, че ще помисли и след около 3 дни казва на майка си: добре, след като умра, може ли да направите еди какво си? Всъщност става ясно, че детето е решило, че то ще трябва да даде цялата си кръв на сестричката си, за да може тя да продължи да живее. Хубаво е, този случай е много трогващ, хубаво е винаги да обясняваме на децата си какво имаме предвид. И дори да сгрешим и да кажем: лош си! След това да намерим силите да седнем и да кажем: сгреших, не си лошо дете. Аз бях объркана в този момент. Искаш ли да поговорим за ситуацията, която предизвика тази моя реакция? Ето тогава ще сме наистина градивни родители. Казвам го, пожелавам го и на себе си, пожелавам го и на всички вас. Стискам палци, успех в начинанието, защото да си родител никак не е лесно. И ако някой си мисли, че е, жестоко се лъже. Толкова от мен по тази тема. Палци горе, ако ви е харесала. Разбира се, коментирайте по всички линии, без изобщо да се притеснявате. Знаете, че харесвам и негативните коментари, за мен е важно. Не забравяйте, че всяка сряда има ново видео. Пишете какви са темите, които искате да видите. И до нови срещи! Чао от мен!